В един уютен кът на Лондон, сред цветните цветя и старите къщи, живееше едно малко черно котенце на име Попи. Тя беше най-любопитното коте в целия квартал и обичаше да обикаля извитите улички на града. Един ден, докато се разхождаше, Попи забеляза стара книжарница, чието витрини бяха изпълнени с стари книги и картини. Вълнувайки се, тя реши да влезе и да разгледа. Сред книгите откри стара илюстрирана книга за приключения в Лондон. Попи реши, че иска да изживее същите чудеса, за които чете в книгата. Така започнаха нейните приключения в града. Първото, което Попи искаше да направи, беше да посети лондонските музеи. Тя се забавляваше сред изложбите и дори срещна малко Мишле, което беше художник. Заедно те рисуваха истории за приключенията на Попи. След това Попи реши да посети лондонската зоологическа градина. Там срещна други животинки, с които се сприятеляваше. Заедно играеха весели игри и се учеха от смешните зоопаркови истории. Но един ден Попи срещна друго малко котенце, което беше загубило пътя си. Тя реши да му помогне и да стане негов приятел. Заедно те изживяваха вълнуващи моменти и се научиха едно от друго много неща. Така, Попи, малкото черно котенце, откри в Лондон не само приключенията, за които мечтаеше, но и истинското значение на приятелството и помощта. Животът в града стана още по-цветен и весел с новите приятели, които тя срещна.